Ние сме родителите на Димитър Живков. От академията сме много приятно изненадани, очаровани. Митко в началото, понеже познахме един ден преди началото на академията, че съществува такава. В началото Митко искаше да участва, после се изплаши, че няма да успее, кандидатства за ССЕ, след което седна писа, след което имаше много сълзи, еуфория сълзи. Притесняваше се дали ще се справя, след което получихме мейл, че е приет. И първия ден след година Митко имаше коренна промяна. Значи от едно песимистично, плахо дете, което много често е в тъжно настроение, стана уверен, много лъчезарен, започна да говори много повече, да контактува много повече, да споделя, защото той се споделя по принцип емоциите, преживява това е градството, след академията, особено след 7 ден вече. Вчера той започна да говори непрекъснато с всички семействата, които има пълна промяна. Благодаря на организаторите. Мисля, че инициативата е прекрасна. Благодаря на академията, че успя да помогне на Митко да стане много по-позитивно дете. Смятам, че това ще му помогне и колкото става по-голям да бъде все по-успешен и все по-позитивен. Благодаря ви. Митко лидера. Бяхме бъдещ лидер. Благодаря ви.